Може ли вярата да бъде обхваната в една обща дефиниция, в една обща формулировка? Какво всъщност представлява вярата на човека? По темата дискутираме в епохата на Водолея с теолога и преподавател по християнство и религия Ивелина Николова. В съвременния свят вярата се е превърнала в универсално понятие, преминало от фазата на обективността в фазата на субективността. От една страна, вярата е нещо лично за всеки конкретен човек и никой не бива да натрапва или определя вярата на друг. От друга страна, това е определено условие, с което човек се среща още преди да е в състояние да определи, анализира или оцени това понятие. Здравейте и благодаря за поканата. На директен въпрос, директен отговор. Ако трябва изобщо да така да обобщим с няколко думи, тъй като аз бих казала, че първо темата не може да се обхване в една дефиниция, в една формулировка в никакъв случай и така пряко да отговорим, но да речем предвид времето, което разполагаме, най-общо можем да кажем, че вярата е една вътрешна убеденост или с думите на Зенковски – интуиция, вътрешна интуиция за смисъла на света и съществуването на Бога. В един малко по-различен аспект можем да кажем, че вярата е живото вътрешно знание, с което всеки един човек се ражда по причина на това, че тя е компонент от нашата богообразност. И следователно тя не е унаследен фактор, а е изначално вложен у нас, поради което, както каза св. Апостол Павел, в една от книгите в Библията, доколкото си спомням, беше Деяния на светите апостоли, чрез вяра ние живеем, движим се и съществуваме. И ако помислите, в действителност е така. Един много елементарен пример можем да дадем, когато правим първата крачка, излизайки от дома си, изобщо когато прекосяваме улицата или без значение какво вършим, ние много неща правим, ето така на вяра, без специално да сме програмирали своите действия. И като се започне от това ниско ниво на разбирането за вярата, като се премине през идеята за вътрешното убеждение, интуицията за смисъла на света и съществуването на Бога, от тук насетне преминаваме към следващият, така да кажем, аспект от темата, вярата като добродетел. И не на последно място, вярата като основният фактор и стимул за съществуването на човека. Смея да твърдя, че няма човек без вяра и без този компонент животът ни е невъзможен. Следователно, тя има екзистенциален смисъл и битийните и основи са положени дълбоко в изобщо идеята за човек. Ако направим дискретен разрез на епохите, в които живееме, времето на Исус Христос, епохата така на рибите, и сегашната епоха, епохата на Водолея, в коя от двете епохи вярата на хората е по-силна? Или да го кажем по друг начин, как се променя самата вяра? Добре, ако позволите, аз бих върнала времето малко по-назад. Още по-добре. Да, вече не знае как ще характеризирате тази епоха. Добре, ако на Исус Христос е риби, сега е Водолей. Преди Исус Христос, нали, нямам представа каква е, но това е по така богословският език старозаветната епоха. Какво се случва тогава? Много интересен феномен във връзка с призванието на хората да вярват в Бога, говорим за богоизбрания еврейски народ, изобщо с феномена вяра. Защо? Ако свети апостол Павел много, много, много след това ще напише една прекрасна дефиниция за вярата в посланието евреите, 11 глава, 1 стих, а тя е следната. А вярата е жива представа за онова, на което се надяваме и разкриване на онова, що се не вижда. Та, ако светия апостол... Тя е свързана с надеждата. Свързана с надеждата, в случай обаче аз правя един поглед към откриване, скриване, виждане, невиждане. Видимото, невидимото. Видимото, невидимото. Вярата е това, което ние не виждаме и което ни помага да видим онова, което не виждаме с физическите си очи. Тоест, ако вземем този стих, който е писан в една много по-късна епоха от св. Апостол Павел, първи век, и ако направим паралел с Стария Завет, ние ще видим абсолютно голяма разлика. Защо? В Стария Завет интересен е случаят, че Бог директно се открива на старозаветните призвани за това мъже.
пророци, праведници, водачи на народа. И той се откривал с глас, представете си, те са слушали, той се откривал във вид на облачен стълб. Те са го чували. На огнен стълб и облак, да, но има и видими знаци. Освен слуха, това сетиво, имаме сетивото зрение. Те са виждали облака, виждали са огнения стълб. Абсолютно противоположна идея за вярата в Новия Завет, където всъщност ние вярваме тогава, когато не виждаме. И както по-късно богословите вече ще формулират така една парадигма, през която се гледа вярата. В момента, в който ти виждаш, това не е вяра. Това, което виждаш, не може да бъде продукт на вярата и следователно, това, което ти не виждаш, то е резултат от твоята вяра. Ето, представете си, как да кажем тогава, евреите, каква вяра са имали, когато са виждали и са чували. И когато обсъждаме тази тема с студентите, винаги поставям въпроса, къде е разликата между вярата и знанието. Вие знаете, че аз съществувам или вярвате, че аз съществувам? Не, не вярвате. Защото ако не ме виждахте, тогава щяхте да вярвате. Вие ме виждате, следователно има знание. И тук е голямата дилема. Знаеха ли израелтяните за съществуването на Бога повече, отколкото да са вярвали в Него? И съответно, този въпрос в новозаветната епоха, за която вие говорите. Ние знаем ли, че съществува Исус Христос или вярваме в Него? Категорично второто, защото не сме го видели. Самия Той казва това кога. В Евангелие от Матея, в една от последните глави, в обращението си към Тома неверни. Блажени са тези, които без да видят са повярвали. Защо? И във връзка с видимото и невидимото, когато Христос възкръсва и се явява отново на апостолите. Много интересен въпрос поставихте. Идва един друг обаче. Вярвали ли са апостолите в Спасителя при живе? Тоест, или това е поредното доказателство? Поредното доказателство за какво? За силата на Бог. За силата на Бог, да, и за силата на тяхната вяра. Има твърдения, според които самите апостоли дори не са вярвали, че това е Месията, очакваният помазаник, светият, който ще дойде и ще ги избави, нали, от дългоочакваното духовна стагнация и пък и политическо робство. И когато те са го виждали, едва ли са вярвали. Вярата при тях започва да кристализира, да се формира в един по-късен етап. Точно както казахте вие, от възкресението нататък. Когато вече има един чуден факт. И тук аз си позволявам да направя една отпратка с едни много интересни думи, точно на Тома неверни. В момента, в който Исус Христос му казва, ето, нали, аз съм същия, вземи и сложи пръст и не бъди невярваща, вярваща. Масово, тук християните казват, да, Тома си слага пръста и всичко е наред. Не го слага този пръст. Нека да отворим Евангелието и да видим какво пише. Имаме ли допир? Няма допир. Има допир на духа. Защото формулировката, която свети Тома изрича Господ мой и Бог мой, е дълбоко мистична формулировка. Първо, той си позволява, при все, че не е вярва в него, да го нарича Господ и Господар. Кириус. Нещо изключително. За евреите е било богохулство да се спомене, че някой друг е Бог, освен Яхве. Първо, той изповядва, че Исус Христос е Бог. Това е изповед на вярата. Второ, той го нарича Мой, Господ Мой. В Стария Завет имаме колективност на съзнанието на вярата при евреите. Или не толкова индивидуално призвание, индивидуално включване и общение с Бога. При тях съзнанието е колективно, затова на стотици места в Стария Завет се говори Божият народ, син мой си ти, всички заедно. Едва след Вавилонския плен се започва едно така разсейване на тази множественост и вече зачитането на отделния евреин като факт за Бога и фактор. И тук изведнъж Тома си позволява да каже в единствено число, че има Бог някакво отношение с него. Първо, пак повтарям, нарича го Господар, което е богохулство. Господ, впрочем. Второ, нарича го Мой. Бог. Той го приравнява до единосъщен с Отца. Затова евреите са били убивани с камъни. Ако някой си позволи да богохулства. И отново потвърждава Мой. Господ, Мой, Бог, Мой. До тук. Изповедта на вярата е направена. От тук насетне се разгръща абсолютно нова призма в сърцето му. Аз бих казала, случва се тоталното мистично духовно
преобразяване на този човек. И виждате ли, не е необходимо да пипа. Ако беше пипнал, нямаше да повярва. Тук обаче свързваме вярата с чудесата, с също, чудото. Разбира се, елемента чудо не трябва или да бъде... Или вярата е едно чудо, само по себе си. Прекрасно казано. Вярата също е чудо само по себе си, точно защото е необяснимо. Ако приемем така грубо казано формулировката, чудно нещо е това, което няма обяснение в иманентната действителност, има своето обяснение някъде отвъд, но не тук за нас. Да, то вярата е чудо. Вярата е необясним феномен. И възкресението на Исус Христос и до ден днешен, като най-голямото чудо, остава и първото основание на човека за вярата. Ето затова тези, които не приемат факта на възкресението, аз се съмнявам дълбоко в вярата им по принцип, не говорим в Бога. Защото един от другите компоненти на вярата, това е доверието. Или вярата е и доверие. И нека да кажем, ако ние нямаме вяра и доверие първо на Бога, как бихме имали на себе си отново? Но и сам Исус Христос стъпка по стъпка е изграждал това доверие в апостолите към Него. Да. Не отведнъж. Да. Спасителят се опитвал да го прави по много различни начини. Но в същото време има една интересна теория, според която той е присъствал, прикривайки себе си сред апостолите, изобщо сред хората. Или това е скритото откриване на Спасителя. От една страна, той е желаял да се открие, за да утвърди вярата и е правил чудесата точно с тази цел. От друга страна, обаче, много добре е съзнавал, че този народ не е подготвен със сърцата си да приеме това, което той им дава, което благовести и което се открива. Следователно, както вие казахте, подготовката на Исус Христос е била, в случая бих употребила термина, един педагогически похват. За духовно израстване. Педагогически похват за духовно израстване. Абсолютно. Вече в каква степен самите апостоли и в какъв момент са съзряли, това е, нали, всеки един от тях извървял свой път, което естествено важи и за нас. Библията какви други примери ни дава за вяра и чудеса, свързани едно в едно? Библията или Новия Завет? Тръгнем ли Библията? Новия Завет. Да говорим за Новия Завет. Ще бъде много. Да. Много. Нека да вземем всички чудеса, които изобщо Спасителят върши при изцелението. Аз бих дори разделила чудесата, които Спасителят извърши на няколко групи. Първата е чудеса спрямо природата. Окрутяването на бурята, нали? Когато той е бил в кораба и е заспал. Чудеса по отношение на изцелението на хората. Те са много. Не можем да приведем един или два случая. И третия случай е свързан с чудо по отношение на изгонване на тези нечисти сили, аз бих ги отделила наистина в конкретен параграф, които пише също в Евангелието, не излизат по друг начин, освен чрез молитва и пост. И говорейки за тези категории чудеса, включвайки това, че и вярата е чудо, не можем да не споменем факта, че чудото се явява един от компонентите на вярата. Дори аз бих казала, и до днешен ден имам мнозина православни християни, които са възвърнали, да кажа, своята вяра и надежда в Бога тъкмо поради чудо, което на 100% е пробърнало живота им, и най-вече това се случва по отношение на спасяването на живота на самите тях или на техен близък човек. Следователно, чудо и вяра вървят ръка за ръка, и все пак имаше, не мога да спомена в момента къде точно, място в Свещеното писание, и то главно в Новия Завет, където се споменава обаче обратната истина. Нима ви трябват чудеса, за да повярвате. Толкова ли сте необрязани по сърце и ум, че искате чудо? Или по принцип в човешката природа е закодирано винаги да има някакво доказателство за каквото и да е? Да. Закодирано... как е закодирано? Очи да видят ръка да пипне. Да, така, но, да се каже. Така се казва, да. Аз бих казала пак, ние сме си го закодирали. Защо и как? В момента, в който сме се отделили от Бога, да, известната история за грехопадението, както и да е била тя, нали, тук не коментираме, това не е в момента темата на разговора, но в момента, в който ние се отделяме от Бога, ние ставаме твърде чувствителни и като духовни същества, и като психофизически същества изобщо. И тогава при нас се явява огромната нужда от това някой да ни докаже,
че всичко, което иначе Бог е всял у нас като предварително знание и което нашите прародители на вяра са приемали, ние сега желаем обаче да разберем така ли е. Това означава ли, да се върнем към по-предния ми въпрос, че в днешната епоха вярата ни е по-чувствителна като степен и повече доказателства се изисква за съществуването на Бог, отколкото в предишните епохи? По-чувствителна е, вие сте много прав, по отношение на характера на самата епоха. В Стария Завет имало чувствителност на вярата от гледна точка на видимостта на Бога, което е снемало тотално вярата като факт. Защото има ли гледане, няма вяра. Значи тогава е тая чувствителност. Епохата пак се характеризирала с нещо. Новозаветната епоха се характеризира с изкушението. Спасителя е сред тях. Как да вярват тогава? Този, който за евреите е какво? И за езичниците е какво? За езичниците се явява пълно безумие. За евреите се явява съблазън. По същият начин пък за нас сега са други изкушенията. Вярата ни е крехка и чуплива предвид самия характер на епохата, който няма дубликат в предните. И все пак има общо тази епоха. И тя се, общото се корени, бих казала, в трите. Старозаветна, новозаветна, дори междузаветна и сегашна, вие нарекохте епохата на Водолея. И сегашната епоха, характерното е това. Бог борави с несигурни. Първо в себе си. След това във всичко останало човешки същества. Има ли човек? Вярата е под въпрос. В България преди 1989 година държавната система също се погрижи вярата да бъде ударена, разклатена, дори унищожена до формата на атеизъм. Фактори, които влияеха съществено за отношението на хората към религията у нас. Определено външните обстоятелства, политическите, социални, икономически, каквито и да вземем в случая, с още един фактор, които аз бих казала са подлагали вярата на изпитание. И за мен е много интересен една друга позиция, един друг фактор във връзка с ситуацията, за която споменахте. Сякаш тогава хората са имали много по-голяма вяра и сякаш църквата е успявала да запази вярата у християните. Като тук отговорността съвсем не е на църквата, а говоря на тези хора, които са избирали. При все, че е било преследвано същината на тяхното, на тяхното вътрешно същество, те са били много по-вкоренени. За разлика от днешните, които в слободията си, аз не бих казала свобода, в слободията си имат множество варианти за избор и точно тази множественост ги разчленява. Първо ги разчленява вътре в себе си. Но и обединява в вярата в златния телец. Сега не е златния телец, сега са книжните пари. Това е други аспект. Да, най-напред хората днес са много объркани, защото има множество тълкования на вяра. Та по принцип и множество вери и от друга страна, както вие казахте, има подмяна на обекта. Преди ако е бил духовен, сега той е тотално материален. Отдавна, през последните години, златният телец, да, измести. Може би и образ за присъствието на Бога и не само това, но в култ се издигне изобщо личността на човека. Тогава как човека да вярва, когато той първо вижда себе си и не желая да погледне отвъд маската си, бих казала. Смирение човек има по-силна вяра или този, който върви с едни гърди напред? Или и двата случая са верни? Ако говорим за вяра в Бога... Да, говорим за вяра в Бога. Категорично... И тя обобщава и вярата по принцип. Категорично смирение човек има по-голяма вяра. Обстоятелствата, факторите са много, поради които това е така. Тук няма две мнения по въпроса. Ако говорим за вяра в себе си, естествено, вторият тип човек има пълна вяра и много по-голяма, отколкото първия. Нали? Той върви с едни гърди напред, защото вярва в себе си, уверен в собствените сили. Тук се сещам за момент за да. Един епизод от филм на Индиана Джонс и Последния кръстоносен поход, където точно трябваше човек да бъде смирен, за да премине през едно от изпитанията и да бъде с едни гърди напред в своята вяра, по-смел, за да продолее друго изпитание. Тоест, да абсолютно се доближи вярно до Бога. Абсолютно вярно. Вие ако помислите в самия психологически вътрешен акт, който преживява смирения човек, нещо първо, най-елементарно да споменем. Той е оставил Бог да действа в живота му. Той не е поставил нищо
на пиедестала в душата си и това пространство тотално е обзето от вярата и духовността. Следователно, само заради този малък факт, ако искате, при него има, както ви казахте, една преднина в сравнение с тези, които отдавна са поставили нещо вътре в живота си и са го издигнали в култ или в божественост. Нали? Госпожице Николова, говорим за вярата, която ни довежда до въпроса за стигмата. Има много хора в света, които в дълбоката си вяра получават стигми или знаци от Бога, че са изключително вярващи или че, така да ги кажем, са хора в попряка връзка с Бога. Какво е вашето мнение, вашето отношение за тези случаи? Да, те не са срещани, бих казала, при нас в източно-православната църква. А защо не са срещани? В такава степен, според, да кажем, както в... Да, според мен е специфика, специфика на самата мистика, на самият начин на изповядване на вяра, на практикуване, изобщо на целия, на целия живот. И в случая аз искам да тръгна от малко по-далеч, защото не може да ограничим Бог, и това съм убедена, в начините, силите, желанията, във всичко, което Той желае да действа и да проявява себе си дори и в изкушението. Не, че Бог изкушава, както е записано и в Новия Завет, човек се измамва, изкушава, примамван и увличан от собствената си поход. Не това. По-скоро изпитва вярата. Изпитва, дава възможности и не бих категоризирала така на 100%, както мнозина правят, стигматиците имат демонично присъствие или обратно, стигматиците са абсолютно светци приживе. И това са две крайности, за които не мога да кажа. Моето мнение, тъй като попитахте за него, е точно това. Не може да ограничим проявите на Бога с цел изпитание на вярата, не само на човека, който получава тези знаци, но и на околните. А когато и както това бъде достигнато от някого или придобито, тъй като то не е достижение, но то е придобиване, тогава вече настъпва и конкретната специфична ситуация на това как хората биха реагирали. Аз не зная как бих се почувствала, ако имам досег с подобен човек и тогава моята вяра на какво изпитание би била подложена. Но нека да се ръководим, вие казахте преди малко за смирението, нека да се ръководим от този принцип, да не смятаме, че знаем повече от Бога. Едва ли има човек на света, който да смята? Когато можем да определим едно действие като дяволско... Нормален човек, да уточним. Християните са ненормални ли? Не, говоря, който е стъпил здраво на земята. Здраво мислещите, естествено. Съзнанието си в себе си. Здраво мислещите, естествено. Но има хора, които смеят твърдо да се произнасят по въпроси, които ние не знаем. И по въпроси, които не бива да смятаме, че можем да бъдем толкова мъдри. Поради което да се отнесем със смирение, да се отнесем по-скоро с една позиция на неосъждане. Защото в момента, в който ние започнем да осъждаме тези хора, ние не знаем кого и какво осъждаме. Следователно, не самите хора трябва да бъдат порицавани, а нашето отношение да бъде така въвлечено в резултатите от този така феномен, който се е проявил. За стигматиците говорим. Абсолютно. А също така, като се направи паралел между източната и западна църква, като че ли ортодоксалната, нашата православна църква, същността на църквата и на религията е да бъдем, както казахте, по-смирен, по-спокойни, да използвам думата по-спокойни. Съгласна съм. И поради тази причина не е толкова често срещано това явление тук, за разлика от Западна Европа, където имаме и така нареченият ритуал, ако мога да използвам тази дума, за самобичуване, когато човек има грехове. Доколко вече това самобичуване помага греховете да се изчистят или да бъдат преодолени, е друг въпрос. Да, в момента нека да наблегнем и на другото. Вие подхванахте тази тема за приликите и разликите. Мистицизмът е различен в двата начина на изобщо на практикуване на вярата. Нашата мистика е дълбоко сакрална и тя по-скоро извира от тайнствата на църквата и от аскезата. Аскетизмът и сихазмът
Всичко това са един много различен род, как да кажа, духовности, които имат така прикрепени към себе си различни практики, които в някакъв смисъл противостоят, не че се противопоставят, но просто са обратен знак на всичко, за което, нали, вие говорите в Западната църква. И пак казвам, аз като православна християнка, естествено, смятам, че полето, в което съм застанала, е полето на пълната истина и не бих си позволила от тази си позиция нито да критикувам някого, нито да го въвличам така в словесен двубой с цел апологетична дискусия, беседа или едва ли не вкарване в собствената кошара. Затова, както пише и Светия апостол Павел, нека всеки твърдо да стои във вярата си, а Господ ще съди и ще прецени кой до каква степен изобщо е изпълнил неговото призвание да бъдем или да ставаме богове по благодат. Първата стъпка е вярата. И въпросът е Светата Троица, вяра, надежда и любов в единение. Така наречено. Да. Като казахте Светата Троица, веднага аналогията е с същинското понятие, което се отнася до Бог Отец, Бог Син и Бог Свети Дух в догматически план. Тук по-скоро, ако позволите, триада, но то се отнасят, разбира се, към трите лица на Света Троица. Биха могли спокойно да отнесем и тези добродетели. Още повече, битието на Бога е любов. Щом божественото битие е любов, а това е най-голямото от християнските добродетели, неразривно с нея са свързани и вярата и надеждата. Надеждата като твърдо, така твърд стремеж и твърда убеденост, че това, което имаме в себе си заложено като принцип, той би достигнал своят желан резултат. Госпожице Николова, изключително ви благодаря за вашето участие в предаването. Темата за исихазмът и за аскетизмът ще продължиме в следващия наш брой. Сърдечно благодаря и аз. Уважаеми зрители, не е беда, ако претърпиме дадено поражение. Важното е да запазиме вярата си. Вяра, която не трябва да бъде приспособявана към изискванията на господарите на света, а да бъде в едно със светоусещането ни към Бога. Вие бяхте с епохата на Водолея.